в повтарящия се клип, който вече 5 пъти повтаряме и ето, както казваш, ще изхача перлите, развили сме се и така. Абе, да ги фърля. Те трябва да се диспаунат. И аз отивам в мината. Гого, може една кирка? Не мога. Нямам. Имам само една, която е за мене. Спокойно ще си направя. Сега тук ще събера малко дърво. Пак съм взел перлите. Да, поне да ида до холма. Намери ме! Аз съм на едно дърво, бате. Иди погледни, оди само напред. Виж ми името и оди натам. Май, от искам да се телепортирам някъде другаде, защото съм ендерман. Айде! Идвам! Ти чупиш блоковете тук. Не бе, аз съм ендерман. Дръвче. Удрих се в теб и умрех, батко. Доста яки неща си имаш. Ми ги пипай. Не ми, взимаш ми левелите. Не съм ти ги взел. Чакайте от теб. Добре, отепай ме. Ама не ми взимай кирката. Не съм ти взел нищо твое. Но, ми взе левелите. И не утепай ми и ти да вземеш моите. Станеш поне втори левел. Ти кой си? Първи. И как стана втори? Ако имаш ти допълнително левели, Нищо не ти взимам. Ай, убий ме. Нищо не ти взимам. Накрая си гледах. Аз искам. Защо ме удари? Аз не съм те ударил. Лъжа! Просто правя шега. Аз отида до базата. Тайната база. Нинджа база. Хаштаг яката нинджа. Ей, дай ми малко дърво. Или натико. Суприди да дъвчиш тук, Гери. Как бегаш. Готов ли си? Няма още перли. Имам за едно колко. Виждам лава. Къде? Ето. Къде си? Тук в нашата пещера. В това. Ли си, бе? Не, това съм до края. Доли си торчо, бе. Добре, сега ще направя. Аз отивам там. Нямам за торчо. Ама ще умра. Давай, рискувам за отбора. Не, нещо ме удари. Торчовете. Виждам злато. Защо? Ама злато не е голяма работа тя. Вау, вика на златото, че не е голяма работа. Хора, само да знаете, златото е много по-ненужно от метала, защото метала има доста повече, как да го кажа... А нали знаеш, че с златото се правят златни ябълки? Да. Еми? Имаш ли торчо в теб? Да, 16! Айде, бе! Много си зле, Саше. Сашето от комиците. Майко, доста злато виждам, бе. О, виждам и обсидиан. Тук сигурно има и диаманти, дема. Не. Лоша лава. Аз съм баткото. Гоше, много ми трябва метал, за да направим кофа с вода, да махнем тази лава. Майко. Ела първо да видим дали има диаманти. И още злато! На 11-я блок трябва да сме, за да има диамант. Ти умря. Да. Аз се загубих. Аз сега направо тия там. Без материали и без нищо. Оди към мен. Аз съм... Хода, спокойно. Иди вземи от често дърво. Добре. 32 дърва вземи. 32. Ще се подготвим жестоко. Няма значение. Това беше Боби. Боби от Хасково. 32 дърво, кари. Чакайте, аз да си гледам минутите. 32 ниво. Дърво, да. Чувате ли колата?
На Стоян, на брат му е. Стоян? Видяхме ги, кажах, че сме ги видели. Спокойно, Гери. Носи 32 дърво. Давай, бързо! Айде! Айде, бе. Добре, Куче! изчакай, че нещо ми излязна. Айде, бе, куче! Чакай малко да излезе. Геом, баш новото дърво взе. Добре, чакай малко. Сега натискал на него. Ето, 32 дърво, господари. Сега ще ти направя кирка. Отиваш, събираш камъни. И кол. Добре. Каквото намериш. Точно 2 стака. Гледате ли как съм го уточнил? Една кирка. Дай ми един меч. Хвърлям го надолу. Ма защо ти е меч? Ще ти направим камъни най-бързо. Тръгвай. Айде. Хопай. Виждате ли какви войници направи? Ти не се мотивирал с нищо. Там ме канеш да си копая твоята мръсна работа. Аз да правя твоята мръсна работа, докато ти там си почиваш и ти гледаш ябълките. Ще ти дам аз едни ябълки. Събрах 8. Добре, стига ми. Майко, виждам чудовища в бъгнания свят. 2 зомбита, дека подскачат. Дай ми... Лад, чекай. Дам ти го. Стана. Чакай малко. Айде, дай ми го. Дадох ти го. Ето събира... Майко. На ти. Кирката събира и още камъни, кол, каквото намериш, желязо, бързо. Добре. За да види се, бе. Ще го взема, няма. Мале, 6 взе. 6 камъни взе. 8 са. Аз съм 2. Аз съм 10. Миги взимай 10. Ох, пропаднах. Тихо, Гери! Супер ста мачи от килоте. Намерих мина ход. Коше, ело по-добре. Ще спра на пауза. Съжалявам, но дядо ме прекъсна този път. И да, някой ден, ако може... Дядо Гери. Много умни шеги прави, Гери. Трябва ми малко кол също и на мене. Взели го, е! Върни ми кола! Добре, и така изчакай. Много съм сърдит, защото бързам. Добре, ти ги. Имаш ли айрон? Да, ето ти едно блокче. И там където... Това беше, Боби. Къде... Трябват ми 3, бе! Стоян. Ела, защото ми трябва малко помощ. Има скелет и паяк. Какво да направя? Аз... Точно 3 има, обаче ми помогни. Ела ти дам меч. И точно ми трябва. Торчове, ясно е, ама ти не трябва още кол така. Аз тук не трябва. Шо ме удара, бе? Зомби! Утъпай го. Утъпай го над тебе. Майко, вика на мачето, бебе, посраля се. Майко, има скелет. И вика, лъжа ви. Стига да, Гери, прекъсваш ни клипотъка. Хората не им се слуша само те. Е готов, но ми трябва точно нещо. По-тихо, Гери! Ма бебето ли бе? Това не е, бебе! Ето го на Майко, не е видел айрон. Не, тук има